Айде, олигофрени в магазин. Кога купим се? Какво направи? Не е моето със сигурност. Слънцето е силно. О, да се е много яка, бе. Коя бе? Нашата. Ти го снимаш ли тя, да? Добро утро! Часа е 6:20. Влоговете явно ще ми станат част от живота. Влог номер 2. Отиваме къде? Отиваме в Дубай. Тамон шофьора дойде да ме вземе. Така, добро утро, добър ден! Добро утро, добър ден. Къде накараш, приятелю? София. Летиш София, терминал 2! Терминал 2! Да не забравяме, че отиваме с компания. Ще бъде направо тримата глупаци в Дубай. Включвам се, затварям вратата, шефе, затварям преча и затварям, хората ми светят. Давай, как? Аз съм като регулировчик, давам позволение. Отново се бави поредният човек, но няма проблем. Светлината не е много хубава, ама навънка, нали, все още е тъмно. С лампата друго яче. Часът е 6 часа сутринта. Организираме се да тръгваме и да пътуваме за Дубай. Шофьорът току-що дойде да ни вземе. Очаквайте включвания. Влога започва малко неадекватно, обаче още ми се спи, не знам къде се намирам. И ще се включвам. И разбира се, отново нашия навигатор на изпрати в някакви села в Долни Дъбни. Объркахме пътя. Не знам как се обърква път за София, при положение, че пътя е само напреде. При положение, че пътуваме всяка седмица, там Да. объркваме пътя. Няма проблеми. Навигатора, какво ще кажеш за обърквацията? Брат, няма проблеми, бе. Всичко е под контрол. Там Какви са тези села, бе, брат? се притесняваш да стигнем в София. Йо, дай газ. Аз знам, че ще стигнем в София. Въпросът е, че няма проблеми. Важното е, че сме с джип. Братка, Реман. Прекара братка, който... Влизаме на полето и сега. Отиваме да берем царевица. Капре няма ограничение на скоростта. Да, вярно, тук мога караш колкото искаш. Колеги и колежки, ще се включим, като стигнем на летището в София, че в момента сме в едни буйни села. Може и преди това, ако закъсаме някъде пак да се засад. Да, включваме се. Хот-дог пауза. Преди сме малко на Лукойл. Аре, ти хот-дог ще едеш ли? Как няма. Преди сме за един хот-дог пауза, шофьора чака зарежда гориво. И вече сме на 30-40 км от София, между другото. Толкова час, макс до летището. На летището, но по-добре да сме по-рано там, че да няма аварии и проблеми. Така, да няма аварии, проблеми и тем подобни простоти. Да отидем на спокойствие, да се качим и да кацаме вече в Дубай. Брат се го изтърва. Ето го и за най-гладния Николай Пенев, дами и господа. Добър ден. Добър ден. И той отиде за естествено не остава. Той е само да кажа, единственият човек, който е закусвал и сега прави втора закуска, втори обяд, Аз съм трети. голям човек, бе. Правилно, голям човек. Да, вярно е. Искам да видите. Наредили сме се, ние сме страшни почитатели на Starbucks. Супер много обичам да пием Starbucks. Ето е машината, с която пътуваме за София. Infinity, батко. Как е настроението? Добре ли се чувстваш? Какво е първото нещо, че искаш да направиш като отидем в Дубай? Какъв стори? Правилно. Качваш си стори, хората знаят, че си там. Включваме се от летището, колеги. Айде! Вече сме на летището в София. Пристигнахме с 4 часа по-рано. Даже и повече. Ще ни се разкаже играта, ще ни се... После, колко време ще пътуваме? 5 часа в самолета, докато каснем в Дубай. Положението е просто... Леш. Наистина. Евре. Байганилци в Дубай. Няма къде остане, но нали сме се чакаме на гейта, нали? Вярно е. Чакаме, какво да правим? Аз сме там. Дубай. Няма къде остане. Полета ни в... Сега е 12 часа всъщност. 12 часа е... Ние сме... Като се настаним гейтове, мейте, докато се ориентираме какво става. 12 и малко 5. трудно ориентирането. Ще видим. Ще стане време. Ще стане, ще включваме. Какво стана? Къде те сложиха? 30C. 30 значи сме един до друг, бе. 31 Б,
30 Точно един за друг. За друг сме, да. Което е супер, окей. Теодор? Са Теодор да 10 кг. 10 кила. Моят багаж е добре 14. А, да, реално погледнато, да. 30 ли? 30 сте, нали? 32. Топ, добре. Точно както трябва. Аз кога ще сме в багаж? Чак добавим на майната. Вярно е. Сега Як ще бъде някога, някъде ще бъде. аз викам да бръмчим горе, нещо да опукаме, че съм гладен. Да, ясно. Аз вече съм гладен като куче. Ти ли няма да хапнеш са? Ти ли няма да хапнеш, че днеска си закъсвал 4 пъти, моля че са. Дай да минаваме тук проверката на тези багажи. Косата ми е като цена съм чичко тревичко, но няма проблем. Познайте. Айде, олигофрени в магазина. Какво да купим сега? Искам да познаете къде сме. Вижте. Ето, на любимия ни щант. Една от самолета. Може да пием алкохол в самолета, ако тук. Аз съм. Давай да съм Да пробваме, нали? много да я вземат. Добре, какво да вземем? Щом го продават. Чай. Чай вземем. Къде е най-скъпото? Айде си вас. Чакай, айде, взимаме го. Реалността. Тази се свърза. 100% са фалшиви твоите. 100% фалшиви. Хората, бе. В Да. коментарите дали са фалшиви или оригинални участия. Покажи, гай. Гледай. Виж сега да напишат в коментарите оригинални или фалшиви са. Това е абсолютно фалшимент. Ето ги оригиналните. Виж. Ти не са такива като моите, бе. Брат, те са оригинални. Ходи някакви нищо общо. Добре. Нали? Я сега да видим тебе. Давай, действай. Те па гуд. Лайт. Благодаря. И сега съм аз да си купя алкохола и подбарам нищо. Давай. Да чекирам и билета. Види. Вече като си минал през пътеката един път. Пазвам, виж какво става. Магазинер. Гледай. Брато, аз съм един калпландец. Кауфландец. Да. Не ги беше ли купил по-скъпо питие? Да, обаче поне отивам. Върна го. Голямото чакане почна, вече сме на гейта. Чакаме просто да станем часа, за да може да фръкнем за Дубай. Ей, момчурлата тук е. Единият цъка на телефона, другия мъдри някакви мисли в главата си, гледа и си мисли за нещо. Третия си почува на Барбарон. Днес не бях виждал Барбарон в летището, ама явно иначе и станахме свидетели на Барбарон. Удобно. Ето ми е чантата. Това ми е ръчния багаж. Какъв ръчен багаж да взема, бе, брат? Какво има на сакчето? Това е сак, но е ръчен багаж, в крайна сметка е. Вие сранички ли си всички, бе? Але да. И ти си сраница. Само аз съм с сак. Ева, това хепи навсякъде, бе. Навсякъде е това хепи, много са силни. Яки работи. Намираме се в Ракава вече. Навътре към самолета. Наредихме се като хищници на миним пори, за да мога спокойно да си кача ръчния багаж горе над мене и да ми е спокойно. Ние сме чуми, първите влезли в самолета, защото не мисля 31C. Значи виж сега, хубаво е, че сме в най-отзад, защото имаме най-голяма вероятност да оцелеем. Буквално имам най-голям шанс да оцелеем. Не сме на отбор. Да, 31. Ето тук сме ние. A few moments later. Блякс. Не е моето със сигурност. Обаче моят партньор не мисли така. За разлика от по-ниските авиокомпании Wizz Air, Ryanair, ние в момента летим с Fly Dubai и може да се насладим на някакви екстри, поне може да се каже. Извинявам се, ако е прекалено шумно, намирам се в дъното на самолета. Доста е шумно. В момента се намираме над Анкара. Ето, пътуваме от София. Може да видим маршрута, който ще изменям за целия период от време. Само момент. А крайната точка е именно Дубай. Ето тук се намира Арабско море, Дубай. Ще прелетим над няколко държави, Турция, Иран или Ирак, не съм сигурен. Мисля, че тук беше Иран. Не, всъщност ние ще летим над Ирак, не над Иран. Но да,
в момент Ники. Кажи кой има подаръка. И сега е кри. Дори съм събрал, че пътувам с самолет от Америка, дори нямам идея, намирам се някъде на Турция. На Турция съм се летал в Истанбул. Такова пътешествие аз със самолет не съм имал до сега никога, благодарение на... Продължава. Чеш пистолета хартия, брат. Отрез. Дигнахме самолета в въздуха. Сядай, бе, брат, сядай. Сега с на газолтара и Саша е така. Чакай, да се сменил от задния, брат. Брат, му ми някакво бързо. Какво правиш? Бършай, сядай. И от вълнението, защото за първи път лети. Аз съм казал, че... Притеснен, почва да унива в полива. Ще свикне от теб. Първи полет, ще се И така след дълги приключения, усмивка, малко бедствия и разбира се Ники, нашите герои стигнаха благополучно на дълго очакваните емирства. Понеже ние сме ни приоритета в Дубай, где-то сме идвали... Сте го посещавали. Нашите приятели са задържани в момента. Не могат да ги Не пуснат. могат да минат Не могат да митница. минат. Много е А яко. още, че ние бяхме така първия път, те ни Да. караха, когато ни обяснявахме, Да. че се случи. И аз просто чаках, дадох Чаках с с паспорта, нетърпение да им засичи просто. сканираха ми зениците, влязохме всичко без абсолютно никакви проблеми. Сега минаваме през ето тези неща, които ще ни проверят ръчния багаж и продължаваме напред. Се включвам преоблечен, изкъпан от хотела. Вече се намираме в най-готиния квартал на Дубай, а именно Даунтаун, бейбе! Дружба 3, Дружба 3. Да, Дубай ни е дружба, нали? Такова. Андрей Търсър. Да, преживяването е мега брутално, в смисъл несравнимо е да вървиш по булевард и всъщност покрай тебе да има ето това. Брутално. В смисъл, поне мен адски много ме кефи. Адски много ме кефи такива грандомански, луксозни истории, готини неща. И съм с локали в Дубай. Аре, локалите! Локали в Дубай. Чакайте да обърна камерата да видите. Луксозно си е, готино е, лъскаво, просто ме кефи адски много. Намирам се в Новотел, World Center. Това е в, както казах, в най-хубавия квартал. Ето това е най-високата сграда в света за другата сграда, именно Бурдж Халифа. Сега вървим да отидем да си вземем нещо да ядем, понеже часът е около 11:30. Ние каснахме в 9:20, но имаше авария, загубих си куфара. Ще ви разказвам по-натам във влога. Ние имаме добавено. Температурата е около 27-8 градуса, супер приятно. По къси газ, че сме. 1 декември е в момента. Никога не съм бил на 1 декември по къса тениска и по къси Реално гъщета. е 12 часа вечерта. 12 часа вечерта е близо и е 27-8 градуса, което е направо. За 35-6. Да, много е готино. Ще посетим сафарита, марините. Първа започва приключението, което ще ви покажем в този влог. Ще се включваме отново от това следите. Така завършва първа част от приключението на нашите герои. В следващия епизод ще видите как се веселят приключенците, посещават екзотични места, карат кану и още много. И отново бедстват. Разбира се, с Ники. Не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанката, за да не изпуснете следващия епизод.